Господин Киров, четвърта победа във всички турнири за Ботев. Как ви се стори този двубой? Контролирахте всичко до 2 на 0, до почти до края на срещата, но като че ли в края пак се получи леко отпускане? Действително за пореден път именно това се получава, когато по 1-2 на 0 и трябва още по-стабилно да контролираме нещата на терена. Тогава се огъваме и пускаме попадение в нашата врата и го имаме този горчив опит от други срещи. Точно 2-0, че е най-коварният резултат и всичко може да се случи. И видях, че до края не беше ясно дали ще вземе преди точки. Безспорно надиграхте Черноморе днес, въпреки колебанията в края. Побеждавате един от така, конкурент за топ 6. Ботев се настанява удобно в топ 6. За какво мислите от тук насетне? Предполагам, че този отбор няма да има проблем да се класира в шестицата. Със сигурност амбициите стават по-големи. Генерално изводи на този етап не могат да се правят. Първенството тече, предстоят доста двубои, всичко може да се случи, силите са изравнени. Ние мислим единствено как да подобряваме играта и то през целия двубой, независимо от резултата, да може да контролираме нещата на терена. Днес в една голяма част от двубоя се получиха, но има и моменти на спадове, които трябва да работим от тях. Поредна рокада в защита. Днес играха Димитров и Минев. Предните двубои използвахте други централни двойки защитници. Каква беше причината днес и какво целите с тези рокади? Беше наложителна рокадата. И Пиргов, и Ничев има здравословни проблеми и не можаха да вземат участие и не са възстановени на 100%, затова предпочитах да не рискувам с тяхното пускане в игра. На това се дължи рокадата, просто здравословни са проблемите при двамата състезатели. Можеше да тръгне много лошо матч за Ботев и в съвсем друго насок, още в първите минути само срещу вратаря, и то след подаване от вратаря на Черноморе остана нападател на Черноморе. Как мога да коментирате тази ситуация? Вижте, по-важното е да работим върху това да контролираме топката, а не да наблягаме на отделни ситуации. Грешка може да се получи във всеки един момент в даден матч. Въпросът е да отреагираме по най-добрия начин. Върху това трябва да се работи независимо от резултата. Ние си имаме вече мисли изграден стил, да се търсим нашия стил. Предпочитате Крис Добрев през Диого. Значи ли, че отписвате Бразилица вече? Не, няма такова нещо. Крис показва доста старания тренировъчен процес, представя се много добре и в националната гарнитура, имам такава информация оттам. Затова, когато е в добро състояние, трябва да му става шанса. Около Тодор Неделев, каква е ситуацията? Непрекъснато се говори за трансфер, сделка, евентуално в ЦСКА. Шеф на Ботев отрече тези неща, но все пак вашия коментар за ситуацията. Аз много по-пет съм казал, че най-нормалното нещо е да се шуми около добрите състезатели. Тодор Неделев е един от най-добрите състезатели в нашото първенство. Това няма да престане. Нямам представа има ли какво е положението относно, но в България постоянно се спекулира с информация, по-хубаво да не коментира. През седмицата се появи информация, че Виктор Генев е много близо до това да дойде отново в Ботев, но в крайна сметка той започна тренировки с Черноморе. Има ли вариант отново да се завърне тук на Коматево? Всякакви варианти има. В момента ви казах, че до нова година това са състезателите, на които ще разчитаме. Вече като се отвори зимния трансферен период, е нормално да търсим подсилване дадени линии. Има футболисти с изтичащи договори, поне 11, доколкото си спомням. Там работи ли се по тези детайли около отбора? Ще започна работа в най-скоро време. Имаме все още някои организационни неща да уточним. Нашите ръководители по-точно да се уточнат. И мисля, че ще започне работа и по този въпрос.